Какви са тези тънки като паяжи на нишки от лепкава субстанция, които се появяват и изчезват за секунди? Хората я наричат ангелска коса, защото няма аналог в природата и се вярва, че е изкуствен продукт. Но от кого? Теориите варират от отпадъчно гориво на НЛО до невиждано атмосферно явление. Днес искам да ви разкажа малко повече по темата. Тези от вас, които са чели книгата ми "50 невероятни загадки", вече са запознати с този феномен. Днес искам да разгърнем и задълбочим темата, за да ви представя най-новите доказателства и факти, защото това вероятно е най-солидното документирано доказателство за посещение от чужди цивилизации. Ако съдържанието, което правя, ви харесва, то абонирайте се за канала. Промокодовете за пестене на пари от сайтовете Ozon.bg и Yardes, както винаги, са изписани тук и тук. А ако случайно ви се чете нещо мистериозно и загадъчно, може да си вземете някои от книгите ми. Линкчета към тях оставям долу в описанието. Благодаря ви! Нека първо видим какво точно е ангелската коса. Позната е още като силициев памук и е прозрачно бяла, лепкава, влакнеста субстанция, която много наподобява паяжина и пада от небето. Също бива сравнявана с желе или желатин. Името й идва от приликата с финна коса или кичури. При разглеждане под микроскоп се оказва, че дебелината на едно влакно е едва 0,1 микрона, т.е. около 10 пъти по-тънко от човешки косъм. Италианците го наричат силикатен памук, а французите – подаръкът от Мадоната. Счита се, че за първи път е спомената в папирус от времето на фараона Тутмос III, живял през 15 век преди Христа, който се съхранява в колекцията на директора на египетския отдел на Ватиканския музей и описва следното събитие. През 22 година, в третия зимен месец, в 18 часа, книжниците от Дома на живота видяха движещ се кръг в небето. Размерите му бяха 1 лакът дълъг и 1 лакът широк. Те паднаха по лицата си и съобщиха на фараона, а той размишляваше на това събитие. След няколко дни тези предмети в небето станаха многобройни и блестяха по-ярко от слънцето. И фараонът заедно с войската си ги погледна. До вечерта огнените кръгове се издигнаха по-нагоре и се придвижваха на юг. Летлива материя падна от небето. Това не се е случило от основаването на земята. И фараонът запали тамян на боговете и нареди инцидентът да бъде записан. Да обобщим. В небето се виждал движещ се кръг. След няколко дни кръговете станали многобройни и блестели по-силно от слънцето. После непознатите небесни обекти просто изчезнали и най-важното, летлива материя паднала на земята. Това били вещества, които се изпарявали лесно. През различни периоди от времето се намират свидетелства за този феномен, като от по-скорошните интересни такива се е състоял на 17 октомври 1952 година в градчето Олорон-Сент-Мари във Франция. Над 100 души разказват за необичайно нещо в небето, а десетки от тях дават подробни показания в полицията. Очевидците описват голям обект, наподобяващ пура, и по-малки летящи обекти около него, които били 30 на брой. Те били сферични, червени на цвят, с по една жълта ивица, която ги заобикаляла, подобна на издаден пръстен, движили се много бързо и зигзагообразно. Когато два от тях се приближили един до друг, между тях прескачала ярка искра, подобна на електрическа дъга. Интересното е, че след тяхното преминаване върху земята паднали множество нишки, като тези, които ви описах в началото. По-дръзките наблюдатели дали показания, че при допир те се превръщали във вещество, подобно на желатин, което бързо изчезвало, сякаш се стапяло. 10 дни по-късно същото събитие било описано край друго френско селище – Гайлак, намиращо се на около 300 км от Олорон-Сент-Мари.
Но може би най-ключовата поява на ангелска коса става на 27 октомври 1954 година, когато над 10 000 души стават свидетели на този феномен. Това се случва в Тоскана, Италия, по време на футболен матч между Фиорентина и Пистоиезе, който дори бива прекъснат заради странното явление в небето. След спортното събитие, стотици наблюдатели споделяли в медиите една и съща история. Появили се летящи обекти, които са описани като пури, движели се много бързо, но изведнъж спрели. След случилото се, отново завалява дъжд от ангелска коса. НЛО наблюденията биват описани на много места в Тоскана през този и през следващите дни, така че гарантирано много хора са видели необичайното нещо. За щастие, студент по химия успява да вземе проби, които достигат до професор Гози. Той ги изследва и установява, че материалът е много устойчив на усукване и опъване. При контакт с по-топъл обект обаче, той потъмнявал и се изпарявал за секунди, оставяйки прозрачни утайки. Самата утайка от своя страна съдържала бор, силиций, калций и магнезий. Оттам професорът предполага, че може би това е вид бор-сицилиево стъкло в нестабилно състояние. Само за справка, силицият е вторият най-разпространен химичен елемент в земната кора след кислорода и е много устойчив. Борът пък е едно от най-твърдите вещества в природата, с твърдост от 9,5 от 10 по скалата на Mohs. Тоест, стъкло включващо силиций и бор би било изключително здраво. Сега искам да ви запозная с няколко хипотези относно това, какво представлява ангелската коса. Една от най-разпространените сред уфолозите теории за момента е и най-научно издържана. Тя твърди, че ангелските коси, които падат на Земята, са в резултат на ионизиране на въздуха от някакво силно електромагнитно поле, което вероятно обгражда НЛО-та. Данните са извлечени от близо 1600 свидетелства за неидентифицирани летящи обекти, събирани в продължение на 5 десетилетия. За около 25% от случаите заключението посочва, и тук цитирам, въпреки добрата и пълна информация, не може да се даде обяснение на случая. Според американския учен Чарлз Мейни, това е излишна енергия от НЛО, която се материализира. Той счита ангелските коси за отпадъчен материал от работата на двигателите на НЛО, който се отделя навън. Подобно на обработените газове от двигателите с вътрешно горене. През 2001 година Николай Суботин, директор на руската НЛО изследователска станция Руфорс, въвежда термина Chemtrail. Както вече съм споменавал, това са газове или препарати, падащи от атмосферата след двигателите на самолета, за които не липсват конспиративни теории. Той смята, че ангелската коса се образува в резултат на полети на самолети с определен дизайн, в резултат на тяхното пръскане с някои химикали. Ентомолозите или учените, които изследват насекомите, пък твърдят, че няма никаква мистерия и отхвърлят всички изброени дотук хипотези. Според тях това е просто маса от паяжини, пренасена от вятъра. Известно е, че някои видове паяци наистина мигрират по въздуха, и то в големи количества, създавайки планери от паяжини. Това е особено типично за паяците Линифидае, срещащи се в Северното полукълбо, Австралия и Нова Зеландия. Друга хипотеза пък предлага един съвсем различен прочит. Португалският град Евора на 2 ноември 1959 година вещество, описано като ангелски коси, е събирано и изследвано под микроскоп от директор на местно училище, но и от учени от Лисабонския университет. Те стигнали до заключението, че веществото е произведено от малко насекомо от неизвестен вид или пък може би някакъв едноклетъчен организъм. Според една друга теория, и тук отново искам да цитирам,
Ангелската коса е причинена от атмосферно електричество, което може да доведе до поляризиране на прахови частици, а привличането между тези поляризирани прахови частици може да ги накара да се съединят заедно и така да образуват дълги нишки. Други по-смели хипотези пък спекулират, че използваното от НЛО-тата антигравитационно поле може да накара по-тежките атоми във въздуха да реагират един с друг и така се получи утайка, която пада на Земята, но изчезва бързо с ионизацията. Най-видният изследовател на ангелската коса и НЛО-тата като цяло е Брайан Болдман. Той изследва цели 225 случая на паднала ангелска коса между 679 преди Христа и 2001 година и като цяло е привърженик на две от хипотезите. Той твърди, че докато някои случаи на ангелска коса може да се дължат на паяци, други са потенциално свързани с извънземни събития, тъй като 57% от случаите с ангелска коса включват и доклади за НЛО. Научният писател Филип Бол смята, че елементите, за които се твърди, че се наблюдават при ангелската коса, не съответстват с теорията за паяци. Според него, магнезият и калцият са доста често срещани елементи в живите тела, а борът и силицият много по-малко. Но ако това са основните елементи, които белият пух съдържа, сякаш ангелската коса не идва от паяци. Един от най-скорошните случаи на паднала ангелска коса сполетява Португалия през 2014 година и обхваща цели 2 уикенда. Анонимен свидетел анализирал проба от нея и установил, че тя оживява под ултравиолетова светлина. До момента обаче няма данни за обективността на това изследване и няма нито един друг източник, който да го потвърждава. Липсва и ясно обяснение за това, какво точно се има предвид под израза «тя оживява». Разбира се, човекът не случайно може да е избрал да остане анонимен. Някои хора пък свързват ангелските коси с разказите за явяването на Дева Мария на трите овчарчета от Фатима. С ровенето на информация по темата стигнах до един форум, в който се обсъждаше, че свидетелства за ангелска коса има дори и в Библията. И по-точно, Изход 14:16. Ето какво гласи. По лицето на пустинята имаше нещо, подобно на люспи, тънко като слана по земята. По-нататък в 16:21 имаме. И всяка сутрин го събираха, кой колкото му трябваше за ядене, а когато препечеше слънцето, се стопяваше. Говори се за манна небесна, която Господ изпратил на Моисей и спътниците му по време на 40-годишните им скитания след напускането на Египет. Макар и доста далечна, все пак може да се намери някаква аналогия. От няколко хипотези, свързани с НЛО, през теории за паяжини и растителен произход, анализът на ангелската коса остава неуловим, тъй като материалът се разпада много бързо при докосване и повишаване на температурата. Нито една от хипотезите не е намерила своето практическо потвърждение и явно трябва да се направят още изследвания за ангелската коса. За сега всичко си остава загадка. Има множество документирани случаи за срещи с нея, но по-интересното е, че всички видеа, в които е била заснета, са премахнати. Какво според вас крият те? Ако бяха обичайни за природата събития, защо да не можем да ги наблюдаваме свободно? Ще се радвам да прочета вашето мнение в коментарите. Ако видеото ви е харесало и ви е било интересно, дайте по един палец нагоре. Ако ли не, бутона до него. Но ако искате да ударите едно рамо в нещата, които правя, може да го споделите с приятели в социалните мрежи. Така наистина само с 1-2 клика помагате супер много, за което ви благодаря. Абонирайте се за канала супер лесно от кръгчето с моята снимка ето тук и след това не забравяйте да чукнете една камбанка, за да ви известява когато кача нещо ново. Имате още свободно време, което искате да прекарате научавайки и нови готини неща ли? Окей, цъкнете на някой от ето тези двете видеа тук. Благодаря ви, че за пореден път бяхте с мен. Чао!
Чао и до нови срещи!